епизоди на Тока-Бока с Едгар. Това е Едгар. А сега ще ви покажа Колет. Само да зареди. Ето я Колет и започваме. Така, сега ще си лягам. Аз ще си лягам, защото е много късно и ми се спи. Лягам. На следващата сутрин. Ще видя, ще отида да събудя Колет. Колет, ставай! Здравей! Добро утро! Добро утро! Хайде, отивам до магазина. Добре. Стой тук, ако искаш. Добре. Отивам до магазина. Само да взема раницата. Сложа телефона и портмонето. Само смърдни. Ако искаш, стой на компютъра. Добре. Добре, отивам. Чао. Чао. Добре, извинете, че не съм направила къща, просто нямах време. Сега се връщаме обратно към епизода. Какво да купя? Сега ще помисля. Ще купя нещо в пекарната. Влезу в правилната сграда. Сега ще видя какво има тук. Че отдавна не съм ходила. Забравих колко е красиво тук. А къде е продавача? Извинете, че закъснявам за работа. Как може да закъсне за работа? Извинете. Какво ще желаете? Един пай. Добре. И един круасан. Един круасан и един сандвич. Добре. Ето. Добре. Колко лева? 12 лева и 90 стотинки. Добре, само да се заря картата.
Добре, платим вие. Ето. Добре. Чао, чао. Чао, чао. Хубав ден. Хубав ден. Хубав ден. И да не закъсняте повече. Добре. Добре, сега така. А ще си оставя радницата тук. Тук. По-скоро ще си кача да си оставя. Отивам сега при Едгар. Хей, купи храна. О, добре, хайде да слизаме. Добре, само да се облека в къщните дрехи. По-скоро нощницата, защото тя ми е в къщната дреха. Не ми е нощната в къщната дреха, но все пак искам. Добре, съм да извадя тези работи. Дръж. И порнето в районста. Добре. Какъв си чи? Коле.